Дано да съм фокусирал. Тук се вижда калинка, която снася яйца. Калинката е най-добрият помощник за борбата с листните въшки. Тук имам на една, не знам дали ще се види, на една ябълка. Доста листни въшки, но се надявам с помощта на тези приятели да се освободим. Така, още веднъж дано да фокусира по-хубаво. Ето я. Колко пъти снася, колко време носи, не знам, но обаче те са нашия пръв помощник срещу листните въшки. В случая имам нападение. Сега някои клони ги орязах. Ето я. Листната въшка. Се вижда. Пак яйца. Няма да се види тук. Ето така изглеждат яйцата на калинките. Жълти, малко продълговати. Ако го видите на листото, не ги унищожавайте, защото са полезни и най-вече за това, за борбата с листните въшки. Ако ги имате тези приятели, може и да не ползвате химия. Много обичат да си хрупват от листните въшки. И тук ви показвам как съм се опитал да се освободя от мравките. Фолио, стреч фолио и лепило за мишки и плъхове. Може да се види. Завиваме стреч фолиото. Няма да се види. Правиме няколко обиколки с лепилото и по този начин спираме на пътя на мравките. Казва се, че мравките са тези, които си отглеждат листните въшки, за да се хранят с тяхната роса. Ето я пак. Нашата приятелка. Ще я снимам. И оставаме да си върши на спокойствие работата. Айде, чао!